Меркурий отново е ретрограден. В Рак. От 29 юни до 23 юли. Честито! Запази това видео, защото няма да бъда кратка, а е важно. Изгледай го после. Но, преди да започнете да се паникьосвате и да обвинявате Меркурий за всяко странно съобщение от бивш, за всеки странно написан имейл, за всеки технологичен проблем или за всяко малко неудобство, нека кажем нещо важно. Ретроградният Меркурий не е тук да ви съсипе живота. Вие се справяте достатъчно добре с това и сами. Ретроградният Меркурий е тук за да ви забави. И това не е лошо нещо. По-скоро е здравословно. Това е по-скоро начина на Вселената да ни напомни, че е нормално от време на време да забавяме темпото. Нормално е да спрем. И не е нужно винаги да започваме нещо ново. Не е нужно винаги да натискаме само напред. Не е нужно винаги да препускаме със скорост, която изтощава тялото, ума и сърцето. Понякога просто трябва да забавим. Да се замислим. Да преоценим. Да пренапишем. Да погледнем отново. Да бъдем просто тук и сега. И понеже този Меркурий е в Рак, емоциите ще бъдат неизбежни. И това няма да са просто емоции, а ще са емоции, които идват от миналото. Емоции, които се връщат с тежест. Ракът отваря теми, свързани с дом, семейство, сигурност, привързаност и онези стари пластове в нас, които често мислим, че сме оставили зад себе си, но всъщност още не сме преработили. И всички ще почувстваме това отчетливо. Защото този период активира теми за посока, за решения и вътрешно напрежение. Това ретроградно движение обаче ще е малко по-сложно, защото не идва само. Както вече разбрахме, то започва в момента на тежкото пълнолуние в Козирог, което ни кара да се изправим пред определени реалности, които не винаги искаме да видим. След това Юпитер напуска Рак и преминава в Лъв, което е огромна промяна, която променя тона на целия период. И докато това се случва, наближава и 4 юли, в който Марс и Уран ще застанат в Близнаци. През юли ще има и още много планетарни връзки. Юпитер ще аспектира с Плутон, Нептун и Уран, а самите Нептун, Уран и Плутон също ще бъдат свързани помежду си. Това не е просто един ретрограден Меркурий. Това е период на големи промени в реалността, на пренареждане на колективната енергия и на раждане на нещо ново. И за това ще усетим нещата твърде емоционално, преди изобщо да стигнат до ума ни. Изобщо може да не знаем какво ще правим с тия всички енергийни промени, но не е нужно да имаме перфектен план. Може да нямаме дори и идеалното решение. И това е напълно окей. Сега е време просто да видим кои ще са промените, да почувстваме какво излиза, да видим какво от миналото все още търси да бъде освободено. Защото може би точно там е ключът. Тук не става въпрос просто да тръгнем към новата реалност. По-скоро първо да освободим всичко онова, което все още или просто няма как да бъде пренесено там. Ще се отварят нови врати, но това не означава, че трябва да бързаме да преминаваме през тях. Имат нужда от внимание. Сега е момента да спрем, да почувстваме, да останем честни със себе си и да приемем, че не е нужно да разбираме всичко веднага. Когато времето е правилно, ние ще знаем какво точно трябва да направим. Това не е период на бързане. Това е период на осъзнаване. И както ви обещах, предстои да пусна една тест практика, която ще ни помогне да се заземим, която ще ни помогне да се стабилизираме в този напрегнат период, който ни очаква. Така че, stay tuned!